На 17 юли християните почитат паметта и припомнят делото на света великомъченица Марина. В дните около нейния празник народът отбелязва така наречените горешници. Блажен Божи жене и ненасовет нечестиви и на пути грешник места и на седалищни губителей не седе, но в законе Господни воля его и в законе его поучит ся ден и нощ и будет яко древо насаждено е при изходищи вод еже под свой раз во время свое и листе го не отпаде и ся елика ще твори ту спет. Тако, нечестиви, не тако, но яко прах е Боже возметае вета от лица земли. Сего ради не воскреснут нечестиви на суд, ниже грешници в совет праведни. Яко вез Господ путь праведник и путь нечестивый. Погибне. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, слава Тебе, Боже! Марина живяла през трети век. Тя била дъщеря на езическия жрец в Антиохия. Макар че била възпитавана от малка в идолопоклонство, Господ Бог по своята милост и дал да узнае истината и я призовал при себе си. В това време римското правителство жестоко преследвало християните. Много от преследваните се криели в пустините и планините, но мнозина били и тези, които оставали в градовете и като вземали вид на просяци, стараели се да проповядват и разпространяват Словото Божие. От един такъв християнин, 12-годишната Марина, за пръв път чула за Господа Исуса Христа. Сърцето й се изпълнило с любов към Него. Тя не се бояла открито да изрича и проповядва името на Господа, макар и да знаела, че може да бъде подложена на гонение. Пръв нейн гонител станал родният й баща. Той бил ревностен поклонник на идолите и когато узнал, че дъщеря му вярва в Христа, намразил я и започнал да се отнася с нея много жестоко. Марина била подложена на нечувани изтезания и осъдена на смърт от управителя на източните провинции Олим в Рим. Агница Исусе, Марина, зове с висок глас. Тебе, жениху мой, обичам и тебе като търся страдая и се разпъвам и се съпогребвам. С Твоето кръщение и страдам заради Тебе, за да живея с Тебе, но като жертва непорочна, приеми ме с любов, пожертвала се за Тебе, с нейните молитви, като милостив, спаси нашите души. В предсмъртния си час, света Марина се удостоила да види самия Христос, който е призовал към вечния покой. Добра среща, уважаеми зрители, и честит празник! До тук в Да сме живи, да сме здрави, ви запознахме с мъченическия живот на света Марина. В следващите минути предстои да разгледаме и вярванията, ритуалите и обичаите, изпълнявани от нашия народ в трите дни на горешници. Моето предложение е да останете с нас!
силни с традициите, ще ви дадем възможност да се почувствате и с днешния брой на Да сме живи, да сме здрави. Предстои да припомним, възродим и върнем за нов живот празничните традиции на българите. Днес ще поставим акцент върху обредите, свързани с горешници, но нека първо да попеем. Народния календар голяма част от празниците са наречени и се тачат за предпазване от природните стихии. И разбира се, осигуряване на берекет. Точно такива празници са и трите най-горещи дни от годината, наричани от хората с общото име горешници. Всеки от тях обаче си има и собствено наименование. Първият, 15 юли, е Чурута. Вторият, 16 юли, е Пърлига. А третият, 17 юли, носи името Марина Огнена. И през трите дни се спазва забраната да не се работи нито полска, нито домашна работа. Иначе ще тегне заплахата от градушки, които ще съсипят посевите. Още за празниците след малко, сега продължаваме с танц. Thank you.
Част от българските обреди са свързани и с вярата в силата на огъня. В първия ден от горешниците хората угасвали огънят във всички къщи. На третия ден на Марина Огнена, насред хорището, двама братя-близнаци палили огън чрез стриене на липови клони. Наричали новият огън жив. Всички отнасяли от него в домовете си и вярвали, че той може да лекува всички болести на света. След като стана дума за огъня, сега е време да поговорим и за водата. В някои краища на страната на горешници се извършва и ритуално къпане на болни и здрави хора в лековити минерални води. Знаем, че водата като елемент заема важно място в всички световни религии. И в мирогледа на българина тя не прави изключение. И това е напълно естествено, тъй като водата е една от четирите стихии, но освен стихия, водата е и живот. Thank you.
повечето празници от българския празничен календар се извършва ритуално гадаене. Гадае се и на горешници. Предсказанията са свързани с времето. Правят се прогнози за времето през януари, февруари и март. Всеки ден от горешници отговаря на един от споменатите вече месеци. 15 юли на януари, 16 юли на февруари, а 17 юли на март. Горещо става и в рубриката Народна загадка. Ако горещо желаете да притежавате DVD диск с народни песни и танци, продукция на студио Еврофолк, аз горещо ви препоръчвам да проявите активност. Чуйте въпросът ни за юли и запишете координатите за връзка с екипа на Да сме живи, да сме здрави. От коя етнографска област е тази женска носия? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването dzdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юли. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли!
прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! На горешници празнуват и за наячиите, които боравят с огън, ковачи, железари, калайджи, медникари и гранчари. Стопанките им правят пити, мажат ги с мед и ги раздават по комшиите. Ритуалът се изпълнява с пожелания за спорна работа на майсторите и късмет. Аз и колегите ми от Да сме живи, да сме здрави, ви поздравяваме с празника, скъпи занаячи, и също така поздравяваме и имениците в дните на горешници. На първия ден от горешниците, 15 юли, именици са Владо, Влада и Владимир. На 16 юли имен ден празнуват Юлия, Юлиан и Юлиана. В християнската религия на 17 юли се почита света Марина. Затова на този ден имен ден имат Марина и Марин. Екипът ни пожелава на всички вас здраве! Приемете и традиционния поздрав, да ви е живо и здраво името! Сега ще ви поздравим с хубав народен танц, а следващият брой на Да сме живи, да сме здрави може да гледате на 20 юли, когато е Илин ден.